Какво става, хора? Днеска сте с Тонката и Ванката Гейминг. Белеки блок ще правим чаленджи. Да. И днеска, днешният чалендж. Добре, нека първо да обясним какво е Белеки блок. Така, значи тичате и трябва да си купите спид, разбира се. Има много бази. И трябва да си купувате Lucky Block. Точно в новия апдейт добавиха базата О, на Ванка стигна до Judger's Base! До кой? До Judger's Base! Долу, Сайбър! Падна ми се Сайбър! И на мен! Едно и също Сайбър! О! Стигнах до неговия бейс, what the... W! Гати, голям W! Ега си най-добрия старт! Гаси, добрия старт! Това за първи път! Добре, и да, ти си Lucky Block, те те анбоксват и тичаш да си вземеш блената от тя, бля. Така, днес ще играем един... Ако ще защото така се хайпнахме, защото примерно, съм сега, Сайбър е доста добра мутейшн, а ние за първи път стигаме до там. И ние просто се хайпваме. Което не е готино. Ванка, сега имам пица между другото. Дах си една пица. Не знае, но както Дейвид Базуки само бъгва в стената и стигам до найта. Добре, хора, ако не знаете какъв ще ни е челенджа, да, трябва да вземем рекорд над 3 милиона на секунда. Но първо, за да стартнем това видео, нека направим един аура фарм. Мен ми се делит на Lucky Block между другото. Ето. Добре, така. Това е Bunny Block. Махах го след малко време. И най-доброто нещо е Мара Истър. Ако ми се падне, трябва да се абонирате. Ако не ми се падне, пак се абонирайте. Нахадем. Gangster футера криминалера. Добре, въжи за същото и за мен, ако ми се падне. Идвам. И се подбира за канала, гайс. Къде си? Най-горе. Добре, нека видим. Моля те. И опан. Никога не съм имал това. Gangster футера криминалера. Мам, какво е добро? Това е Void. W! Ей, йо! Не сте защото днес ще дигне над 3 трилиона, според мен. За това не го брима, просто го мацам, защото е Void Copter. И колко прави? 927,2 билиона на секунда. Damn! Хора, пляскайте. W. Биктам за бата. W. Добре, да почваме челенджа, аз викам. Между другото, след малко, след Така. 4 минути започва Лонекс евента. Да, който ще е в друго видео. Това видео ще е много кратко. Всъщност, знаеш какво ще направя? О, Judger's Base! О, моля да дай нещо ново. Сайбър, Бизонте, Джупитер. На мен ми се падна абонека. W, брат! Пак стигна до Judger's Base! Холи, добър старт! За пореден път стигам до Night's Base, а пак стигнах до Night's Base. Какво се случва, гайс? Аз до Night's. Бате, хора, какво се случва в този епизод? Това е доста лък епизод, казвам ти. Както всички казват. А ти, само те питам, от колко спид почна да пееш в на Night's Base? Май от 226. О, Judger's Base! Хора, какво става? То са хора, W! О, Бизонте! И двамата ни спадна Сайбър. Хора, какво става този епизод? Вие не знам дали разбирате колко време отнема да отидеш до Judger's Base и Night Base. Да, това е много време. За 2 месеца ми отне да стигна. 2 месеца. И на мен доста време ми отнеме да скепна този Базуки. Защото той по контакт още на средата. Ако не знаете, Базуки беше първия макс левел в тази игра. Да.
Демек Никс... О! Джезер Бейс пак! А, какво става, хора? Бизонта Джупитера. Холи! Ама това не е достатъчно. Според мен, за да стигнем до над 3 милиона, трябва златно на Джупитера. Като стане една минута, спираме да взимаме брейнрот и отиваме максимум да виждаме някой брейнрот прави повече. О, Войт Бонека, малюбо! Направих чаленджа! Направих чаленджа! Yes! Ей, no way. Войт! Я го максни. Окей, Макс. Хора, направих чаленджа! Damn! Войт Бонека, малюбо. Ще познаем 2,6 трилиона. Не знам. Може ли? Моля те. 2 трилиона. 2 трилиона секунда! Бам! Това не е обаче над... това. 3 трилиона. Не бе, аз казах 3 милиона. Той значи... Аз вече минах чаленджа. Ма не, този ми се трябва от първи левел толкова. Да бе, мога от първи път лево го правиш. Ма не бе, веднага като го вземеш от бейса, там примерно на найт трябва да пише над 3 милиона. 3 милиона или 3 милиона? 3 билиона. 3 милиона. Значи аз взех едно бонека, пътът ми на чаленджа. Добре Не, хора, ще се видим във втората част. твоята бонека е 1,3. Ще видим във втората част. Това беше един кратък чалендж. Чай е малко. Между другото имаме втори чалендж, да вземем Onyx блок. Окей. Добре. Бруто не е добре. Да, така. Ти мога да вземеш Onyx блока. Само ми трябва кетопат. Чай малко, може кетопата, ти го имаш. Аз го селнах. Не! Да. Не, нищо, ще успеем. Yes! Окей, вземе. Моля те, дай ми кетопата, моля те. Има един трик, ако сложиш най-слабия блок, ще стане. Обаче кетопата не е слабото нещо. О, златен са ламино експлойто. 3 милиона на секунда, пак бих чаленджа. И стъпания базуки ме взе. Ванка, ти се още мога биеш чаленджа, нали знаеш? Да, ама тъпия базуки ме взе. Добре, вземи ме пак, моля те. Yes! Сега ми дай кетопата, моля те. Onyx, моля те, не искам тъпия базуки да ме взима. Тъпия базуки. Кетопат. Бананито хакерито. Не, искам Onyx One блока. Аз се пробвам от един месец да го взема това нещо. Вземе. Дали това ще е моментът на истината? Нещо ме вземе. Моля те. И не, взех само минута. Защо сълна това? Вземе. Защо сълна кетопата? Може да го има и двамата. Кетопат! Не. Кетопат! Взе го. Взех лъки блока. Хора, взех го тук що. Night Base. Бам! Night Base. W! Взех Night Base. Какъв Night Base? Ванка, взех лъки блока. Виж ме. Браво. Най-седна. Ами аз вече тръгнах да хънтваме. Моля те, Onyx вземи. Колко добър е този блок? Нека ми колко добър е. Хора, този епизод е брутален. Не знам как да го обясна. Дай ти дам това. Кое? Кетопата. Ама на мен не ми трябва кетопата. Верно. Какво ти страната, бе? На мен ми трябва Onyx-та. Аз го имам. Хора, и двамата успяхме. Мисля, ще му го върна. Вие си мисля, че ще му го... Хора, Аз съм такъв гадяр. не знам как ви обясна. Но това е най-добрият епизод, който ще правим. Ето и двамата имаме Onyx блока. Трябва да взема От Keyboard Base.
Трябва да взема О, Lucky Bird Base. Окей. Между W блок, нека го Така. видим как изглежда. Да, нека видим. Damn, holy clean. Много е clean. W блок, между другото, наистина. W блок, да. Judger base. Holy. Ах, бонека. Да видим колко е добър въпроса. Като Ако ни се падне Сайбър, значи е добър. 185. Ама Coral Blocks и Luke Blocks е повече. О, Judger base пак! Бата, imagine ако стигна до Slayer base. Между другото, Даде ми Candy Cyber. Хора, този... Добре, трябва да се абонирате за канала. Diamond Dragon. Това е добро. 2,5 милиона. Not bad. Ой, найт. Още едно парче пица ще изядем. Бъркът хапа. Бонека. Нека ви колко парче ще направя, ще не съм клеймвал доста време. Я? Ого, квадрилиони. Добре. 42 квадрилиона. Колко имаш? 32,8 квадрилиона. 320. Night Base. Аз вече Колко имаш стигам не до разбрах, Night колко Base, имаш не там разбрах. 42,8 квадрилиона. Аз съм 428. Да, защото аз си харчих за спита. Бате, хора. Знаете ли колко много време ни отнея взем всичките тия брейнроти? Мисля, вие не си мислите, че като почнем играта и вече ги имаме. Ние имахме само един спид, а само е 200. Void бонека! А? Void бонека! Void! Void бонека! No way, и ти би чаленджа. Чакайте да го максаме. Хора, абонирайте се веднага. Да. Този епизод е инсейн. One блок. 2 Void бонека. Има някакъв Luke Blocks. Аз ще му се забия, просто ми го гипне. И аз. Той го прибра. И той Добре, е Ланекс евента свърши, който е малко тъпичко, защото може да вземе Ланекс. Следващия евент е Преватик евент. Хора, аз съм го грандил този евент. Ще взема лък сахур. Рито мога да направим... Хора, много искам да правим видео, защото видео сме правили много време. Сега ще може да направим и следващия евент. Аре. Хора, това ще е видеото. Благодаря, че гледате. Уникални сте. И да, чао. Следващото видео ще е за Private евент. Да, чао.